Здравейте, зрители, TransplantFi, аз съм Ванката и това е четвърти епизод на играта Half-Life 2. От тук стигнахме мили път, мили епизод бяхме отново от така наречените Ченгета. Уау, то нещо ме гони. И да, и до тук стигнахме, намерихме ето тоя с извънземния. И така, сега видиме какво ни очаква, дали ще има пак бягство. Или па не. Ехе, тук някаква голяма барикада има. Уоу. Че сега влака да не падна върху мен. Птиче! Уоу! What the f... Добре, това да се надявам, че само яде такива неща. Да не яде и хора. Мамка му. Оу! Добре. Оу. Нека трябва да бягаме. Уху. Май трябва да се връщам. Може би. Или топа няма смисъл. Окей. Трябва да бя то. Това мога ли тук да го щупа да дойда? Не. Окей. Уху! Добре. Сега къде трябва да бягам? Сигурно тук. Не мога. А от къде? Това не мога да се отвори. Ами, освен да се промъкна тук. Няма друг път. Вау, вау, вау. Аха, ето къде. Окей. Супер. Значи сега целият град нападат цивилни хора. Тези, които виждате така наречете куки. Опа, без да искам. Я мога ли го изпълня това? О, супер. Ще иска факса почне да идват хора. Но няма да идват, за съжаление. Окей. Тук дали ще има нещо в тия кутии? О, чакай, сега ще го използвам. Това е готино. Работа ми повече, бе. Какво става тук, бе? Уоу! Уоу, мамо, добре, паднах долу. Това не трябваше да стане. Сега пак трябва да скача горе. Еми, ще трябва да бягам. Окей. Пак ги има тия... Ще са? Уоу, уоу. Тук доста хора. Има при доста такива... извънземни или каквото са. Май нямаме дигне. О, дигаме. Окей.
къде? Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead. О, окей. А та що там стои, що не дойде с мене. Опа, шугун се, шугун се, шугун се, шугун се. Къде сте, бе? А. Добре, как се кача? Май ще ми трябва нещо. А, тук може, окей. Сега май ще плуваме. Отново. Охо! Супер! Оу, оу, оу. Оле! Ау! Не, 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 пис! Ауч! Ба си говедат. Мри! То не беше с някакво друго оръжие. Бум, хедшот. Оу! Няма ли друго оръжие? Нямам. Супер. Тук няма накъде да бягам. Нямам. Имам пред няма къде точно. Мри. Може това да направя. Тук много ми харесва физиката на играта на Half-Life 2. Headshot. Тук ли трябва да се промъкна? О! Окей, воу, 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 парзалям се. Окей. Я ще тия варели. О! Я ще. А така. Браво на вас. Бум! А така. Воу! Окей. Май всичките са мъртви. Само това е живо. Ами, не знам какво друго да ти да ви дам. Тук вече има, което беше за вечеря. Моля ти дигна. Не. Оу. Воу! Не, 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 не! Не! Окей, чуваме вече хеликоптери. Пак ли ще мятате, бе? Не се изморихте. Нищо не виждам. О, не. Оле, майко. Ауч. Какво ме уби, бе? Добре, нещо падна върху главата ми. Но успях да се спаса. Ай са. Да бягаме за живота си. О, може да тук трябва. Не, не трябва тук. Оле! Ауч! Не. На къде тук трябва да бягам, бе? А, тук сте убима. Ух. Източихме целия. Къде трябва да бягам? Оле. Прегадно това. Ауч, ау. Бри! Оу! Айде стига да е. Аз съм добро момче. Аз съм Гордон Фриман. Никой няма ме хванат. Ауч. Оу. Окей, избягах им. Добре.
Тук има вече хем бягство и доста екшън. И така, и това беше за този епизод. И ще продължим от следващия път. Така че да, това беше всичко от мен. Чао!